задния вид ясно долината на фараоните, да. Задния вид ляво долината на царецете, а между тях погребални храмове, да. Погребални храмове е също гробници за благородниците. Да. Завършили програмата си. Окей. Колосите на Мемнон. Нещо, което сме гледали само по филмите, само по телевизията. Жестоки. Гледайте този увреден и този увреден. Гледайте за какво става въпрос. Величи свини. Огромни и големи хора са били.